Виж, че би по зилата, не кюрчука, ти имам Хайде, няма значение, слъчета. давай да... Послушай го тук. По зилото бие. Сини огънче. Чехала да спами зилота. Да спама и тут двамата. Разпръснете се малко. Вих ти за кръв, брат. Сини огънче. Фаза след едно. Сега ще фиксейтни някого. Три скайтва. Вулкан е там, където беше босо, внимайте. Е бачев кайтва. Бавничко е бачев, не е много далеч. Бягате с вулканите, бе, хора. Момчета, вулканчета, бе. Да. Или Рик кайтва. Да го дигам ли? Кой да, да дигна ли? Агуин до санкни. Ага, има вулкан. Ама по-добре да изчака тази фаза. Да, изчакайте фаза. Та, тъй ли го връщам, бе? Връщаш го сега. Мек сме, че имай преди резка агро. Фаза след 3. Еми, мис дирекшн. Мога да дам мис дирекшн на... На бърд дай. Стоп, DPS-а малко. Хайде играем. Добре, успея да го фурам. Килвайте танковете, килърчо. Дигнете по ханчо и агуен да се дигне. Внимайте от огън. Барабани. Нюквайте го. Огънче. Е, бачев не може да отпред. А, аз търсувам си речитам, че на него. А, този. Десет секунди до фаза. Ще кайтваме. Внимайте от вулканите, Агуин. Вулкан. Фифита. Вулканите, момчета, вулканите. Килърчо. Но, метно. Бърт. Красно мис дирекшн, като смени фазата на Бърт. Добре. А къде? Точно е фана ли това? Няма. Вулкани. Next tank face. I... Мис дирекшна, държим го там просто. Е. Нямам, скрил се и не мога му го дам. Да, да го. Колко стол мис дирекшн? Ай. Не, бърт беше много далеч. Хилвайте и зилота. Та бас умре. Това умре. Аре майна, клин кил. Хе-хе. Еми, сори, ама кикнаме там нишата ва. Спасих се с бандаж. Но ли не падаха оръжия? Ето. Тига бе, Жорка, сега ще урчасаш, брат, и няма падне никога оръжие.